Давай. Оу, shit. Даваш нещо да само. Момент българин. Ще му падне на главата. Чай, че той тук ще пусне да пада. Другата страна. Вие какъв просъм, обясни му Тодоре, той ще се убие, бе. Докато само долу ще Доста бага да. дъски това. Ооо! Там кирмите пада. Тя виж стената лепена с калса, кривнала и тръгнала да пада. Чай, малко, чай. Аз заминавам. Падат камери, като ми даваш. Мирици. Аре, ела, деним. То стъпя пак отвътре. Ти прос ли се, бе? А как отвътре ще удреш? Ще падне на глата то. Западна? Още ли снимаш? Е. Не искам да гледам YouTube. YouTube. Дръж. Гледай, Спарят. Антики, бе, как? Торе, ти по-вик дърва дори е сега.